Здравейте, уважаеми приятели на Агри Подкаст. Аз съм Биляна Вачева, а с мен е Христина Василева. Добро утро! Добро утро от мен! Новината на седмицата и на годината, бих казала, успяхме да реализираме през седмицата. Кажи ти, толкова години го работим това. Стартираме събитие, форумна част, както и конкурс, с който искаме да благодарим на фермерите за всичко това, което правят ежедневно за нас, за населението и въобще да направим едно специално събитие за вас. Всички, които ни слушат, гледат и са част от земеделската общност в България. Събитието е в партньорство с Ford България и се казва Agri Summit and Awards. И ще бъде топ нещото на 2024 година, според нас. Така е, на 9 февруари ще съберем доста интересни лектори и в същото време ще направим една грандиозна, бих казала, следейки организацията церемония по награждаване на най-добрите фермери в различни категории. Те са общо 9 плюс 2 специални големи награди. Фермер на годината и дама фермер на годината. Знаете, че дамите на селското стопанство са наша слабост и ние много държим да ги така да ги уважим труда им и всъщност присъствието им. Така че мисля, че това нещо вече, често казано, започнахме да имаме обаждания, питания, хората се вълнуват, казаха ни, че такова нещо до сега не е правено и аз съм склонна да се съглася. Вълнуваме, така че... Ние ужасно много се вълнуваме, защото наистина от няколко години говорим, работим и обсъждаме такова нещо и сега, когато то вече така е на път да се случи, да, почти е факт, така да кажем, се чувстваме много добре, че идеята ни, това, което така като основа беше да признаем фермерите като уникални, най-малкото, ще се случи. Естествено, призоваваме ви към момента най-вече да кандидатствате за тези награди, попълвайки формата за кандидатстване. Няколко души вече го направиха и ние така много се вълнувахме, особено на първия беше много вълно. Така, емоцията беше много силна. Журито ни е уникално. Мисля, че хората, които ще оценяват кандидатурите, доста време ги избирахме, бих казала. Това беше един от много важните фактори, журито да бъдат хора, които ще разгледат кандидатурите, освен обективно, и с интерес към самите качества на фермерите, на това, което те разказват за себе си. Така че разкажете ни вашата история на успеха, както сме написали на сайта. Предстоят доста неща. Ние ще обявяваме през известно време различни етапи, фази има и много се надявам да се видим наживо на 9 февруари в хотел, една секунда, Милениум. В София. Той се казва, искам да му кажа точното име, Гранд Хотел Милениум София, който се намира до НДК на 9 февруари, пак да кажа. И ще бъде супер-супер интересно и вълнуващо. И ще се видим там. Подготвили сме ви наистина много интересни неща, освен на всички награди, които са едно голямо признание към вас, но и форумната ни част е нещо различно, нещо модерно, нещо интересно. Ще си говорим наистина по всякакви въпроси, които ви вълнуват. Гледаме, разбира се, коментарите, това, което се чете на сайта и така нататък, така че почваме с едни огромни заявки, надявам се и вие да сте изключително доволни и щастливи от това, което ще видите и ще направим всички заедно за вас. Да, само като каза програмата, искам да ви кажа, че програмата се обновява полека-лека, тъй като така имаме доста поканени хора и ще ги отбелязваме полека-лека, така че честичко влизайте, проверявайте и ако още не сте се кандидатирали за някои от наградите ни, заповядайте, купете си билети. Много, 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 много неща ще бъдат и аз просто не мога да се въздържа, за да ги разкажа всичките, защото повечето ще са тайна. Още нещо да кажем, ако случайно имате някакви проблеми, въпроси с формата за кандидатстване, разбира се, няма проблем да ни звънете, повечето ни знаят телефоните, ако не го знаете, имаме го на сайта на Agri.bg, има го и в сайта на наградите, така че не се притеснявайте да ни телефонирате по всяко едно време, за да ви помогнем да си подадете кандидатурата.
Така, има имейл, на който също може да пишете. Той е показан на сайта, така че каквото ви... Дори да ни похвалите, също така се радваме да получим отзив. И бих казала, че вече е време да се върнем към земеделските теми от седмицата. Не, че това не беше земеделска тема, но ти така имаш... и тук имаш емоция, както винаги. Аз имам няколко коментара. Няколко емоции по те. Няколко неща, които така много... Докато работехме всъщност по събитието, успях да проследя леко за обикаляйки, тъй като от няколко месеца е много интересно положението при нас точно с организацията и точно защото искаме всичко да бъде перфектно по събитието, но редакторската част няма как да не върви. И тук може би да започнем с темата, може би най-така скорошното събитие, че на 31 октомври всъщност приключи кампанията по заявяване на реализацията на количествата мляко. Колегите успяха да проследят и да разкажат много истории за това как фермери са притеснени още когато течеше срока, че не могат да си докажат продукцията. Разбира се, проблема с мандрите продължава да бъде на дневен ред, но тук в случая говорим за нещо, което реално имаме точка подписана в меморандум след протести, точно по този въпрос. И тук коментарът ми по-скоро е за това какво се е случило, какво се прави, въобще прави ли се нещо. Защото ние няколко подкаста коментирахме може би недобре формулираното искане от браншовите организации за този форс-мажор, за това как ще се доказва, че точно вносът на сухо мляко, на мляко от Украйна е бил причина за по-ниското изкупуване на българско мляко, за недоказване на реализираната продукция, както се случва и в момента при много фермери, за заявките им, че ще фалира, че ще затваря стопанствата си и така нататък. Но тук, може би, след като изкорихме фермерите в няколко подкаста, сега да се обърнем и към Министерството и да попитаме те какво направиха, има ли анализи за това, защото тази точка, отново казвам, е записана в меморандума. Ние трябва да намерим някакво решение. Аз съм далеч от мисълта, че на даден въпрос, на какъвто и да е въпрос, няма как да се намери решение. Винаги може да се открие някакво решение, стига да се иска това да се случи. Та тук направиха ли се анализи, видя ли се дали мандрите са спрели реално да изкупуват мляко, попитаха ли ги защо, какви са причините, свързахме ли се с Европейската комисия, казахме ли им, имаме анализи, ето това и това се случва в България, тия хора, определен брой, няма да могат да си докажат реализацията, какво правим? Нещо случи ли се по този въпрос? Да, то може би се е случило. Може би всичко това, за което питаш, се е случило, но някак си не излезе публично, да. Може би. Не се стигна. Хората не знаят за тези неща. И хората не знаят и се притесняват. Така е, защото все пак бизнеса им и живота им и храната им зависи от това. Но... Тук забележката е това, нали, че ако се случва всичко това, за което ти питаш, е хубаво през известно време да се съобщава. На този етап сме, на този етап сме, за да може да има, да се следи развитието. Защото това е, как да кажа, не е кризисна ситуация, защото е много силно, но е проблемна ситуация. И е хубаво да има малко повече комуникация в двете посоки. Както винаги сме казвали. Нали, може да, нали, може би се работи, но кой знае. Да. Тук по тази точка чакаме наистина да видим някакво развитие, защото аз вярвам, че ако нали, ние го коментирахме всъщност по какъв начин това ще се докаже Европейската комисия, въобще ще го сметне ли за релевантно и за адекватно искане, но тук си мисля, че ако изтъкнем един такъв правен аргумент, който към момента би могъл да бъде мандрите спряха изкупуването на българско мляко, фермери затварят врати и се направи засечка, примерно, на преработените обеми определени месеци тази година, определени месеци миналата година и се докаже правно и законово, че има такъв проблем. Мисля, че Европейската комисия не би имала проблем с цялото това нещо, но отново казваме, ние не знаем какво се случва, въобще не знаем работи ли се по тази точка, работи ли се е или дали ще се работи и какво правим с всички тези хора, които са притеснени към момента, дали ще продължат да съществуват или не. Още притеснение в сектора. Този подкаст може би ще бъде точно за притеснението.
преди не знам колко време, започна да се тиражира как над 4000, не знам си колко, земеделски стопани могат да не получат въобще никакво подпомагане, тъй като не са спазили критерия за активен земеделски стопанин. Аз си спомням още 2019 и 20 година, може би, когато си говорихме въобще за понятието активен земеделски стопанин и си обяснявахме. Те се смениха няколко понятия, активен, да, реален, какво ли не беше. Да, всеки път, и си обяснявахме кое какво означава. Да. Тук драмата беше, че тези земеделски стопани, които са регистрирани като физически лица, обаче не са си подали своите годишни отчети към Националния статистически институт, могат да останат без субсидиране, защото във фонда не се е водели като активни земеделски производители. Ние имаме отговор от страна на фонд Земеделие, разбира се, тъй като наистина беше много нажежена обстановката, бих казала. Вижте го в нашия сайт, но общо взето това, което към момента аз бих могла да ви посъветвам и така си позволявам да го направя, просто да звънете в фонд Земеделие, да си направите една справка по урана и да видите какво излиза в системата. Съответно, ако ви излиза, че не сте активен земеделски стопанин, да потърсите счетоводител, да си подадете годишната данъчна декларация, да видите в НСИ какво се случва и да оправите този въпрос. Не мисля, че казусът беше толкова притеснителен, колкото някой го изказва. Ами то малко така панически беше съобщено, да, нали, може би с оглед на предстоящи тогава избори. Нали, сега знаем, че има течения, вълнения, но настана паника, така да кажем, точно, което не е окей. Okay. Просто си направете такава справка, за да спите спокойно. Другата моя любима тема, която от години си говорим по нея, е свързана с виртуалните животни. И това, има ли ги, няма ли ги, грешка ли са на системата, не са ли? По едно време се да, можеше да са техническа грешка, както си спомним. Да. Ние имахме удоволствието и честа след може би 4-5 месеца, откакто Агенцията по храните има нов изпълнителен директор, господин Светлозар Патарински. Всъщност да си поговорим с него, нашата колежка Екатерина Арсенова успя така да вземе едно интервю. И разбира се, го попита по моята любима тема, какво се случва с системата МЕТИС и виртуалните животни. И той така обясни, че всъщност нямаме сигнали за колосални случаи на виртуални животни, казва той. И че системата МЕТИС се надгражда. Аз откакто съм в този сектор, 2016 година, се говори за това, че системата вече се надгражда и към момента не знаем за продължава да се надграждане, точно кой какво прави в нея. Значи ти да правиш онзи срив, който тя изчезна. Тоест, каквото беше надградено с срина, това не го броим, защото то там беше. Как, да, не го. Много, много интересно. Та ще ни е интересно да разберем по какъв начин се надгражда системата ВЕТИС, какво точно ще представлява цялото това нещо. Защото на мен ми е изключително важно да знам как се броят и влизат в системата тези животни и по какъв начин излизат, по какъв начин влизат и какво всъщност се случва. И тук ми е по-интересен паралела, докато господин Патарински казва, нямаме колосални случаи на виртуални животни, сигнали за виртуални животни, изведнъж излиза... Ние имаме. И ние знаем, че имаме. Ние даже материал на Поли Йоргова има точно тази седмица по тази тема. Да. Съвсем пресен. И не паралелно време, но няколко седмици или там дни по-късно министър Кирил Вътев коментира същата тема и излезе с данни, че виртуалните животни, за които държавата плаща, са около 30%, обяви той. И това са никак малко. Част от нашите данъци се плащат за животни, които реално не съществуват. Не знам... 30% колосален случай ли са, не са ли, ама на мен ми звучи като една голяма цифра. И тук той всъщност обяви, че в бъдеще ще се правят проверки за наличните животни, които се субсидират едновременно във всички животновъдни обекти в една община, за да го няма това прехвърляне на животните от една фирма на друга през нощта или в някакви такива луди часове.
това е нещо положително, което би могло да помогне, да. Но според мен тук трябва да се направят едни по-мащабни промени относно виртуалните животни, но отново може би влизаме в темата, ако се направят пък тия промени, на кого ще харесат и на кого няма да се харесат и защо всъщност толкова години имаме виртуални животни. Да. Тези, на които им харесва да има виртуални животни, са тези хора, които взимат субсидии за тях. То е ясно, това няма какво да си таем, нали? Не е някаква, как да кажа, нещо, което да не може да се каже. Всички го знаят, има едни виртуални животни, всички ги знаят, там 30% ли са колко са. Но и нощ време... Но не са колосален случай. Да, сега дали са колосален или не, няма значение. Въпросът е, че ги има, би трябвало този процент да е нула. Да. Крайна сметка. Так, какво правим? Чакаме да видим, очевидно. Надявам се да има развитие по темата, защото е важно и в крайна сметка тези субсидии трябва да си ходят при истинските животновъди, които пък нали, в този момент пък са в битка за пасища, както знаеш, защото не стига, че някой взима субсидиите вместо тях, те няма къде си пасат животните. Изискване, което трябва да се спази с регламентите от тази година, така че... Абсолютно и не само това. Говорим за виртуални животни, които не съществуват въобще, хора, които взимат определени субсидии и в същото време имаме реални фермери, които си говорихме в началото, че са на прага на затварянето на фермите си. А това са хората, които доставят храната на нашата трапеза, пък и не само. Мисля, че емоциите за тази седмица ни стигат. Пак да ви напомня, кандидатствайте за наградите на AgriBG и Forbes България, защото искаме да покажем най-добрите примери, да ви похвалим и да кажем, че да, българските фермери са супергерои. Искаме да ви благодарим, така че наистина ще се радваме да се кандидатирате, да ни разкажете вашите истории, да ни вдъхновите, за да можем и ние да вдъхновим други с нашето събитие. Всичко добро от нас и успешна седмица!